Добре дошли в света на знанието, просвещението и истинското образование. Вие сте в Академията Ломоносов, мястото, където любопитството се превръща в разбиране. В днешния видеоурок ще се упражним върху намирането на производна на сложна функция, като ще използваме задачи и материали, които са публикувани в сайта на Академията, които може да достъпите след като влезете в сайта на Академията. Има линк към него в описанието на YouTube канала и вие може да ги намерите тези ресурси в секцията ресурси, математика, висша математика. И като скролнете надолу ще видите секцията, където са записани академичен архив на учебните материали. И тук изтегляте файла, който е за прости и сложни функции и упражнения. И този работен лист с задачи, които са 100 на брой, може да ви помогне и на вас да затвърдите вашите знания по тази тема. Днес задачите, които ще решаваме, ще са точно от този работен лист. Така че нека да не губим време, а да започнем с решаването на задачи. Първата задача ще бъде от секцията с полиноми и тя е 1 върху 5 пъти х минус 2 цялото на втора степен. Това може да го запишем като 5 пъти х минус 2 на минус 2, цялото, търсим производната. Тук ще стане минус 2 пъти по 5 пъти х минус 2 на степен минус 3 по производната на 5 пъти х минус 2, което е 5. И тук ще стане 5 по минус 2, което е минус 10 по 5 пъти х минус 2 на степен минус 3. Следващата задача ще бъде от експоненциалните функции. Имаме e на степен 2 пъти х плюс 1. Тук 2 пъти х плюс 1 ни е вътрешната функция и това ще си го представим като e на степен u. Ние знаем, че e на степен х ни е просто e на степен х, така че тук същото ще бъде на степен u, ще ни бъде просто e на степен u плюс 1 по производната на, т.е. по производната на 2 пъти х плюс 1. Или това ни е равно на 2 пъти e на степен 2 пъти х плюс 1. Следващата задача ни е e на степен корен от х и търсим производната. Тук пак ще стане на степен корен от х по производната на корен от х, т.е. х на степен 1/2, търсим производната. Това ще ни бъде равно на 1/2 по e на степен корен от х по х на степен минус 1/2, тъй като 1/2 минус 1 ни е минус 1/2. И това ни е равно на e на степен корен от х върху 2 пъти корен от х. Следващата задача е на степен синус х. Това ще ни бъде равно на e на степен синус х по производната на синус х, която е косинус х. Нека сега да решим тази задача. Трябва да мерим производната на тази функция 2 на степен х на квадрат. Тук х на квадрат ще ни бъде сложната функция, като тук формулата, да знам дали я знаете тази формула и дали съм я споменал в предните уроци. Когато търсим производната на някоя функция от този вид а на степен х, то тя ни е равна на а на степен х по логаритъм от а. Така, т.е. това, което тук ще стане, че ще бъде, т.е. ще стане 2 на степен u по логаритъм от а, т.е. 2 умножено по производната на u. 2 на степен u, т.е. ни е 2 на степен х на квадрат по логаритъм от 2 по производната на х на квадрат, което е 2 пъти х. И крайният отговор ще ни бъде 2 пъти х по 2 на степен х на втора по логаритъм от 2. Така, следващата задача. Нека да преминем към секцията с натурален логаритъм. Логаритъм от 5 пъти х производната. За тук формулата, когато имаме производна, когато търсим производна на логаритъм, т.е. функция, в която имаме логаритъм,
Логаритъм от хикс, това ни винаги е равно на 1 върху хикс. Когато имаме, това е при натурален логаритъм, когато имаме логаритъм при основа а от хикс и търсим производната на тази функция, то това ни е равно на 1 върху хикс по логаритъм от а. Така, в случай ние имаме логаритъм от 5 пъти хикс. 5 пъти хикс ни е вътрешната функция, така че тук ще стане 1 върху... Това се едно го смятаме логаритъм от u, така че тук ще стане 1 върху u, т.е. 1 върху 5 пъти хикс по производната на вътрешната функция, т.е. производната на 5 пъти хикс, което е 5, или в крайна сметка тук 5 и 5 се кръща и се получава 1 върху хикс. Следващата задача ни е логаритъм от e на степен хикс плюс 1. Тук се получава, тук работим по абсолютно същата схема, e на степен хикс плюс 1 ни е вътрешната функция u, така че ще се получи 1 върху u, т.е. 1 върху e на степен хикс плюс 1 по производното на e на степен хикс плюс 1, което ни е просто e на степен хикс, или това ни е равно e на степен хикс върху e на степен хикс плюс 1. Нека сега да порешаваме от тригонометричните функции. Трябва да намерим производната на синус 3 пъти хикс. Синус 3 пъти хикс, 3 хикс ни е вътрешната функция, така че това е сега търсим синус от хикс, което ни е косинус хикс или косинус 3 пъти хикс по производната на 3 пъти хикс, което е 3. Нека да кажем, че имаме следната функция. Синус от хикс на квадрат минус 1 минус 1. И търсим производната. Тук какво ще стане? Ще стане първо косинус от хикс на квадрат минус 1 умножено по производната на хикс на квадрат минус 1 или 2 пъти хикс. Като 2 пъти хикс трябва да го запишем отпред. Ще стане 2 пъти хикс по косинус хикс на квадрат минус 1. Следващата задача. Да кажем, че имаме същата функция, само че синус на квадрат от хикс на втора минус 1. Сега това ще го запишем като синус от хикс на квадрат минус 1 цялото на втора и търсим производната на тази функция. Така че ето това цялото ще ни бъде вътрешната функция u. Тоест тук се търсим производната на u на квадрат. Или тук ще стане 2 пъти u, т.е. 2 пъти по синус от хикс на втора минус 1, умножено сега по производната на синус хикс на квадрат минус 1. И ние знаем, че това е сложна функция, ние вече сме я намерили, т.е. това ни е равно на 2 пъти хикс по косинус хикс на квадрат минус 1. Т.е. крайният отговор ще ни бъде тук 2 по 2, т.е. 4 пъти хикс синус хикс на квадрат минус 1 по косинус хикс на квадрат минус 1. Тук сега могат да се направят още едни допълнителни тригонометрични преобразования, но нека го оставим така. Така, сега нека да решим по-сложни задачки. Сега тук виждаме една 42 задача, точно този работен лист. Имаме следната функция, корен квадратен от логаритъм от хикс на втора плюс 1. Трябва да намерим производната на тази функция. Това ще си го представим като логаритъм от хикс на втора плюс 1 цялото на степен 1 втора и търсим производната на тази функция, при което тук ще стане 1 втора на степен логаритъм от хикс на квадрат плюс 1 на степен минус 1 втора и сега умножаваме по тази функция вътрешната, която ни е, т.е. по производната на вътрешната функция, т.е. логаритъм от хикс на втора плюс 1, тази производна, тук ще стане 1 върху 2 пъти корен квадратен от логаритъм от хикс на втора плюс 1. И тук производната на това ще бъде, това ни е вътрешната хикс на квадрат плюс 1 ни е вътрешната функция, т.е. тук ще стане 1 върху хикс на квадрат плюс 1, тъй като производната на логаритъм от хикс е 1 върху хикс, умножено по хикс на квадрат плюс 1 производната, което е 2 пъти хикс. И тази двойка и тази двойка ще съкратим и като крайен отговор получаваме хикс по хикс на квадрат плюс 1 по корен квадратен от логаритъм от хикс на квадрат плюс 1.
лесна задача, бих казал. Така, смесени функции. Нека да решим от тези смесени функции една задачка. Това ни е задача 52 да решим. Е на степен хикс умножено по логаритъм от 2 пъти хикс. Сега, тъй като това е произведение на две функции, ние трябва да мерим производната на тези две функции. Ние ще използваме правилото за умножение на две функции, намирането на тяхната производна, то ще стане производната на първото и второто. Сега, тук да кажем, при делението, умножението, аз говоря първото и второто. По първото имам предвид първата функция, второто имам втората функция. Така че тук ще е производната на първото, т.е. производната на e на степен хикс ни е e на хикс по второто, т.е. по логаритъм от 2 пъти хикс, плюс производната на логаритъм от 2 пъти хикс, като вече това е сложна функция, по e на степен хикс. Тук ще стане e на степен хикс по логаритъм от 2 пъти хикс, плюс тук ще стане e0 върху 2 пъти хикс по 2, защо по 2, тъй като производната на вътрешната функция 2 пъти хикс е 2, тук двойките ще се съкратят и ще стане e на степен хикс върху хикс. Така, нека сега да решим от тези задачи тук. Нека да решим тази задача, една задача ми беше харесала. Задача за цялостно упражнение, най-сложни, не тази. Имаше една задачка тук. Ето тази следната. Имаме следната функция. Хикс плюс 1 върху хикс минус 1, цялото на степен 4 и трябва да дадем производната на тази функция. Така, ето това де-факто вътре ще ни бъде вътрешната производна u. Това е единия начин, който аз видях да се решава. Другия начин, по който аз бях тръгнал да го реша, е да разложа тази функция последния начин. Тук може да стане хикс плюс 1 на степен 4 върху хикс минус 1 на степен 4 и да търсим производната на тази функция, като тук използваме правилото за делението, като ще стане производната на първото, т.е. производната на хикс плюс 1 на четвърта, което ни е равно на 4 пъти хикс плюс 1 на степен 4 минус 1 или 3, производната на хикс плюс 1, като е 1, и умножаваме по долната функция хикс минус 1 на четвърта степен. После имаме минус производното на долното, т.е. 4 пъти хикс минус 1 на трета степен, умножено по хикс плюс 1 на четвърта степен. И това цялото ни е равно на хикс минус 1 на четвърта на квадрат, т.е. 4 по 2, 8. При което сега тук може да изведем общ множител, който е 4 пъти хикс плюс 1 на трета по хикс минус 1 на трета и тук ще ни остане при първия едночлен, при първия многочлен ще бъде хикс минус 1 на четвърта, хикс минус 1 просто, минус хикс плюс 1 и това цялото върху хикс минус 1 на 8 степен, при което тук ще стане 4 пъти по хикс плюс 1 на трета по хикс минус 1 на трета. Тук хиксовете като разкрием скобите ще се съкратят и тук ще остане минус 2, т.е. минус 2 по 4, което е минус 8 върху хикс минус 1 на 8. Сега тук това може да го съкратим, ще става 8 минус 3, 5, т.е. минус 8 по хикс плюс 1 на трета върху хикс минус 1 на 5. Това е за днескашния урок. Надявам се, че урокът ви е харесал. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Ако искате да запазите допълнителен час за консултация при мен, може да го направите от моя сайт, като отидете в раздела Контакти и тук си запишете вашите данни, при което аз ще се свържа при първа възможност по най-бързия начин. И до нови срещи! Надявам се, че урокът ви е харесал. Чао, чао!